Сега ще ви покажа как да се направим това на пен 5. На първо място е важно да се направим на пен оръжията. Нека да ви обясня за това гера. В момента ще удрим оръжие, както виждате, в момента е на 1. Трябва да го направим до 5. Но докато го удряме, това макс durability минус 20, което виждате в момента, това му е здравината. Е, когато това нещо изчезне, ето виждате долу пише durability 93 от 100. Това е колко е здраво оръжието. Когато стане в сив цвят, напълно стане 0, тогава вече трябва да отидем при ковач да го изковем наново с ето тези камънчета. Time failed Blackstone. Този гир, това, той си води сезонен гир. Има го само в сезон. Другото, което е, трябва да знаете, че гарантирано до 3 имате 100%. От 3 нагоре вече трябва да добавяте Failed Stack. Failed Stack, това е нещо като апдейт, бонус, за да може да увеличите процента. Сега ще ви покажа как се случва това. Сега ще добавим Advanced Valks стакове. Ще изберем 40. Когато удрите, тук ще ви се пълни едно като цифричка. Когато стигнете 8, той ще ви удари в правилния режим. Тоест не е гарантирано, че ще ви се падне 4 или 5, тоест тет или пен. В момента е тет. Сега ще го ударя с 80, което е малко риск за мене, защото повечето играчи ползват по-малки стакове. Това беше късмет. След като се изчупи лайтима, в момента отиваме при ковач, при Blacksmith. Can't see what you want. Just say them, no one. Избираме repair, recover, max durability. Сваляме айтема и после долу си избираме камъчето, с което ще го поправим. След това ковем оръжието. Както виждате, в момента се натупал голям стак. Трябва да се го приберем. И тук виждате малък стак в момента. В моя случай е редно да ползваме някакъв друг стак. Сложихме 43. Да се опитаме късмета. Ето сега на 7-7 ще ми даде четворка. Е, тук вече пак е на риск. Сега ще сложим 110 за майтап. И ми издънихме се и сега трябва да приберем пак стака.
И така, също повтаряме с другите парчета от това, само аксесуарите, които виждате са сини, коланите, огърлиците и обиците и пръстените, тях не ги пипваме, защото ако трябва да ги пипваме, те се трошат и изчезват. По-нататък ще купим от ковача, ще ви покажа и как се удрят. Пак по същия начин. След като имам тук един готов стак, както виждате долу. Но трябва да добавя още 7. Значи ще добавя Valks Enchantment Chance. И ето стана 80. Сега ще го бия да видим дали ще се получи фокус. И сега вече отивам в зона и почвам да го дигам до 55 лева, после в друга зона го дигам до 60 за повече XP. И така. По време докато играете и фармите в определена зона, тук ще ви излиза нещо като сезон награда. Трябва да убите определен брой енемита, за да се вземете вашата награда. В някои зони стигат от 250 до 1000. Както виждате 59 левел, по принцип тук може да дойдете на 50 левел с голяма група и да играете и да дигате бързо експито. Сега в момента аз съм помолил един приятел, с който дигаме заедно двамата. Той вече е 60 левел и си е взел Awakening-а. В сезона талента в момента трябваше на 55 левел да отида да взема Awakening, но по принцип аз винаги го пропускам. Тоест когато отида на определени зони стана към 57 лева, идвам, отивам на Polyforest, дигам до 58 и после на 59, тук при дърветата на Нарумокун. Това го правя в случай, че нямам приятели, т.е. нямам група, с която да играя. Ето вижте, в сезон талента ми казва завърши мисията с Awakening. Сега на първите играчи, по-точно на новите играчи, в началото ще им е трудно да вземат всички тия награди от сезон талент. После вече като почнат да развиват постепенно героите, ще им е изключително лесно. Но винаги всеки герой трябва да завършват и мисията за Awakening. Тя се води questline мисия. По главната линия на историята на вашия герой.